Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за Черна гора и новото управление след изборите в страната, а също и за COVID-ситуацията на Западните Балкани. Ще разберете и трите варианта, които организаторите на Евровизия обсъждат за провеждане на конкурса. Това след малко. Германия обяви цялата територия на България за рисков регион, което налага ограничителни мерки за пътуващите, валидно от 1 ноември. Гърция вдигна до ниво повишен риск районите на Лариса, Солун и Родопи, считано от тази сутрин. Към момента в страната е въведено временно спиране на движението в нощните часове. Вижте сега и други важни новини от света накратко. 4 са загинали и 120 ранени в Турция. Приземен трус от 7 степен в Егейско море ударил и Гърция. Трусът е усетен и в Атина и в Истанбул и по високите етажи в почти цяла България. Епицентърът е на 550 км от София, съобщава БАН. Хората са излезли по улиците на третия по големина турски град Измир, където има разрушения и затиснати хора. Разлюляно е цялото турско крайбрежие на Егейско море и северо-западния регион Мармара. Според турски данни, епицентърът е на 17 км от бреговете на провинция Измир на дълбочина 16 метра. По американски данни, дълбочината е на 10 км, епицентъра е на 33,5 км от турския бряг. Жителите на гръцки остров Самос, население 45 000 души, са били посъветвани да стоят далеч от крайбрежието. Властите в Тунис разрешиха разследване на организация Махди, поела отговорност за нападението с три жертви в базиликата Нотр-Дам в Ница. Извършителят е 21-годишният тунизиец Брахим Алвасауи, прострелян от полицията, съобщи френската прокуратура. Той е достигнал по море италианския остров Лампедуза като мигрант. В деня на нападението е пристигнал в Ница с влак с документи от италианския Червен кръст. На гарата е променил облеклото си. След като напуска гарата, изминава около 400 метра до базиликата Нотр-Дам. Влиза вътре в 8:29 сутринта и остава по-малко от половин час. През това време е нападнал трите жертви. След нападението от тунизиеца са открити Корана, два телефона и 30 см нож. Край раницата му имало още два неизползвани ножа. По случая е задържан и 47-годишен мъж. Евросъюзът ще финансира с 220 милиона евро трансграничния трансфер на пациенти с COVID-19, за да се избегне претоварване на болниците в най-засегнатите страни. За това е необходимо споделяне на точни данни в реално време чрез общоевропейска платформа, посочи Еврокомисията. Тя активизира усилията си за създаване на ваксина, води преговори с 4 компании и вече има договори за доставка с други 3, съобщи председателят Урсула фон дер Лайен. На видеосреща на върха европейските лидери са изразили готовност за справедливо разпределение на бъдещата ваксина. Страните членки ще получат ваксина по едно и също време и при едни и същи условия, съобразно с дела им от населението на Евросъюза. Затова вече сме се разбрали по този въпрос и е уредено. Огромни задръствания с обща дължина 700 км се извиха край Париж преди общонационалното затваряне на Франция от полунощ. Много парижани предпочитат да изкарат карантината в провинцията и бързат преди началото на вечерния час в 21 часа. Фокусът ни днес е върху Западните Балкани и новата ситуация в Черна гора, където в началото на есента бяха проведени избори. Резултатите сложиха край на 30-годишното управление на социалистите на Мило Джуканович. Това доведе до конструиране на силно фрагментиран парламент, а Здравков Кривокапич получи мандат да състави правителство, в което участие ще вземат три коалиции. По тези и други теми ще говорим сега с посланика ни в Подгорица Меглена Плъкчева. Здравейте, госпожо Плукчева. Нека започнем с най-общата и, за жалост, така обвързваща и региона, и света тема COVID-ситуацията. Как изглежда тя в Черна гора? Какво трябва да знаят българите, които пътуват натам или имат бизнес? Първо поздрав от Адриатика към България. Ситуацията с COVID-19 не е по-различна, отколкото в цяла Европа. За сравнение мога да кажа, че за последната седмица средно около 29-30% от пробите, които се вземат, от тестовете, които се правят, са положителни. Това е
сравнително много, но има лека тенденция на намаляване на броя на заразените. Разбира се, трябва да споделя, че здравната система на Черна гора е много крехка и въпреки големите дарения на консумативи и друга помощ, главно от Европейския съюз, липсват лекари, липсва медицински персонал. Това, което трябва да знаят българите, идващи в Черна гора, че могат да влизат без тест в Черна гора, но като се има предвид, че не може това да стане директно, а се минава през съседните балкански страни, които попадат в жълтия списък на Черна гора, това означава, че ако минават транзит, не им е необходим негативен тест. Но ако са пребивавали в тези съседни страни, разбирайте Сърбия, Босна, Херцеговина, Косово, Албания, то тогава им е необходимо да представят негативен PCR тест не по-стар от 72 часа. Иначе носят на маски е задължително в затворени, отворени помещения и в 22 часа затварят заведенията за обществено хранение. Важна и полезна информация. Нека да обърнем поглед и към политическата ситуация. След изборите и смяната на 30-годишното управление на Джуканович, наблюдателите предупреждават, че новата коалиция може да отклони страната от евроатлантическия път в посока на великосръбския национализъм. Посочват още голямата роля на Сръбската православна църква, която беше посредник при съставяне на правителство. Възможна ли е промяна на поетия път? Първо да кажа, че изборите на 30 август преминаха наистина в една много спокойна, мирна атмосфера, много цивилизовано, което изненада абсолютно всички. Черна гора показа с една дума висока политическа зрялост. Но като че ли хубавите новини се вършват до там и започнаха сериозните противоречия. Има в парламента, който беше конституиран на 23 септември, повече от 15 партии в бившата опозиция, сега ново парламентарно мнозинство, е консолидирана в три коалиции, повече от 15 партии в 7 парламентарни групи, но не само фрагментацията, проблема е различията между тях, точно защото започват от крайно просръбска нагласа. Имаше намерение да се смени флага, да се смени химна на страната, да се смени униформата в армията, да се откажат от признаването на Косово, до другия полюс, който е много проевропейски, пронатовски и той отговаря и на настроенията на обществото, които са две трети в полза на проевропейската ориентация на страната. В момента текат все още преговорите за формиране на правителство и те са изключително тежки, особено що касаят сектора сигурност, разбирайте Министерство вътрешни работи, външни работи и отбрана. Ситуацията е много-много сложна и това е на фона на задълбочаваща се икономическа криза. Прогнозите са за минус 12% спад на брутния вътрешен продукт. Даже днес става прогнозата на Централната банка е за минус 17%. Безработицата расте 7 месеца е качена с 24%. Изобщо ситуацията е много сложна. Разбирам. Черна гора има доста сериозно отношение и в сериозно значение в региона, в Западните Балкани, с които има добри и добросъседски отношения, но сложни пък такива с Сърбия. Какво да очакваме в тази посока? Абсолютно сте права и тази нестабилност, неяснота, не се знае наистина какъв курс ще поеме страната. Искрено се надяваме, че ще запази проевропейския път и ориентация. По отношение на взаимоотношенията с Сърбия, те не са безпроблемни, като се има предвид, че 2006-та Черна гора се отделя от Сърбия с референдум. Освен това признава Косово, една болезнена тема за Сърбия. Закона за свобода на вероисповеданията от края на миналата година, който приети Черногорския парламент, създаде стана причина за абсолютна ескалация на напрежение в отношенията на двете страни. Сърбия имаше пряка, директна и политическа и финансова намеса и в предизборната кампания и сега, макар и в малко по-мека форма и при преговорите за формиране на правителството. Църквата играе много силна роля. Трябва да споделя, че днеска почина митрополита на Сръбската православна църква Амфилохий, който беше една ключова фигура в
целият този политически процес и беше повече в последните месеци политически актьор, за съжаление почина от COVID-19. И в момента трябва да кажа, че тази опасност от дестабилизация на Черна гора има опасност да бъде пренесена, експортирана в съседните страни. Балканските страни са като скачени съдове. Така е. Дестабилизация една лесно се пренася в следващи, в съседните. Босна и Херцеговина има избори на 15 ноември. До година има Албания избори. Така че с тревога следим ситуацията тук. Само няколко думи кажете. Има ли в момента така затруднения в двустранните ни отношения заради тази ситуация, заради COVID-епидемията? Буквално с няколко думи. България поддържа европейската перспектива на страните от Западни Балкани. Това е наш приоритет, както знаете. Ние имаме отлични отношения, но нашия интерес е да се запази стабилизацията в региона. Искрено се надяваме, че икономическия и инвестиционен план, който гласува Брюксел и беше обявен в размер на 9 милиарда, ще работи също в тази посока. Ние подкрепяме с много проекти във всяко едно отношение. Черна гора в посока по-бързо членство в Европейския съюз и разбира се, се очакват решенията на Берлинския процес, среща на върха на 10 ноември в София. И в заключение една дума. Знаете, че Берлинския конгрес 1878 година ни е разделил по интереси, защото тогава Черна гора е била призната, а ние сме били разделени. Сега се надяваме, че наистина с Берлинския процес този процес ни събира и ни дава много по-голяма перспектива за общо. Благодаря, госпожо Плукчева, и надяваме се на това. Евровизия 2021 година ще се проведе, уверението дойде лично от продуцента на шоуто Сид Себакер в специално интервю за БНТ. Така през следващата година в песенния конкурс ще се състезава 41 държави, а организаторите са разработили няколко сценария за действие в зависимост от това как се развие епидемията от коронавирус в Европа. Ние сме напълно убедени, че Евровизия ще се проведе през 2021 година. Добрата новина за милиони почитатели и допълнението. Може би тя ще бъде по-различна заради пандемията. Най-голямото предизвикателство очевидно е коронавирусът и несигурността. Ние наистина не знаем какво ще се случи през следващите няколко месеца, така че трябва да сме подготвени за всичко. Сценарий А, Б, С, Д. Ако е необходимо, ще се добавят и още букви, за да се гарантира сигурността на хората. Очевидно най-оптимистичният сценарий е плана. Конкурсът, който всички познават и който всички се надяват да имат. И ние сме напълно подготвени да имаме конкурс по сценарий А. Вторият сценарий наричат Евровизия при социална дистанция. При него хората ще стоят по-отделно. Ще трябва да носят маски и всякакъв сорт мерки, които да гарантират, че коронавирусът не може да се разпространи сред семейството на Евровизия. По-голяма дистанция, по-малко хора в залата, по-малко продадени билети. Очаквана зависимост. Отгоре на всичко ще имаме и допълнителни разходи заради коронавируса. Ще вземем всички мерки за здравето и сигурността на хората. Може би повторно тестване, маски за лице, дезинфектанти, стрелки на пода. И всичко това струва пари. В този случай определено ще нарасне цената. Ние сме подготвени за това. Подготвени сме да поемем тези разходи. Най-неблагоприятният сценарий – отделни изпълнители да не могат да пътуват. При този случай ние ще се свържем с различните страни и изпълнителите ще се представят от техните държави. Защо трябва да я има? Защото Евровизия обединява. В това вярват организаторите. Евровизия е единственото истинско паневропейско културно събитие с традиции. 200 милиона го обичат. Мислим, че особено в тези времена е важно да имаме събитие, което свързва Европа, да свързва хората в Европа и им дава смисъл и усещане за заедност. В
Това беше всичко за днес и за тази седмица. Очаквайте ни отново в 16.40 от понеделник. Ще ви гарантираме всеки ден експертиза от високо ниво за голямото събитие – битката за Белия дом. Желая ви чудесни почивни дни. Сега останете с България в 60 минути и ще научите как се усети у нас земетресението в Егейско море. Довиждане!